Има много видеа за ужасяващи природни бедствия и катаклизми. Но сега ще видите, че човекът е не по-малко разрушителен от природата. В нашата нова класация ТОП 10 ужасяващи бедствия, предизвикани от човека. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме AIDBG. И в тази класация ще ви разкажем за 10 от най-големите човешки грешки, които са довели до ужасяващи събития. Ако тази класация ви хареса, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате, като ударите чана, а долу в описанието са линковете към нашия мърч и нашите книги. А сега внимателно гледане. Номер 10. Наводнението от Меласа. Може би най-странното бедствие в историята се е случило в Бостън преди 102 години. Тогава в северния край на града се намирала компанията Purity Distilling Company, която се занимавала с едно нещо – преработка на меласа. Повечето от нас са опитвали сладката субстанция в неща като меденките, например, но меласата може да се използва и за други неща, като производство на алкохол и дори боеприпаси. Поради тази причина, фабриката в града разполагала с огромен контейнер с височина 15 метра, ширина 27 метра и капацитет 12 000 тона меласа. Е, на 15 април 1919 година това огромно съоръжение се пръснало и предизвикало цунами от меласа. 5-метровата лепкава вълна минала през улиците на Бостън със скорост 50 км в час, повличайки коли, сгради и хора. 21 души умират, 150 са тежко ранени, а щетите са на стойност 100 милиона долара днешни пари. А каква била причината за бедствието? Purity Distilling Company отрекли вината да е тяхна и заявили, че меласата най-вероятно е започнала да ферментира в контейнера, поради което се е разширила и избила навън. Но това било лъжа. Истината е, че производителите на контейнера решили да свършат работата набързо. Човекът, отговарящ за безопасността по време на изграждането, Артър Джел, нямал никакъв инженерен опит и пренебрегвал неща като течове и скърцане на конструкцията. След 6 годишно дело и 3000 свидетели, компанията е задължена да изплати по 1000 долара на всички пострадали, което се равнява на 15 000 в днешни пари. Но въпреки, че тази катастрофа се е случила преди повече от 100 години, жителите на Северен Бостън твърдят, че при горещо време все още можеш да усетиш сладкия аромат на меласа. Номер 9. Бопалската катастрофа. Преди 37 години в Индия се случва трагедия, която за секунди отнема живота на няколко хиляди души. През 1984-та Union Carbide Limited било едно от най-големите предприятия в азиатската страна. То се занимавало с преработка и производството на пестициди и във фабриката работели хиляди хора. В нощта на 2 срещу 3 декември обаче фабриката се превърнала в гробница. По незнайни до днес причини в сградата се случила авария, при която бил изпуснат отровен газ. И то много. 40 тона метил изоцианат били освободени, като отровата бързо стигнала до градчетата, ситуирани около фабриката. Тъй като този газ е силно токсичен, в рамките на само няколко минути или дори секунди, животите си изгубили 2259 души. Часове по-късно цифрата нараснала на 3787, а броят на пострадалите бил ужасяващото число 574 000. Сред тях имало и хора, които получили доживотни увреждания и инвалидност. Според някои източници дори общия брой на загиналите в рамките на 2 седмици е 16 000 души, но дори да са само 3700, пак е ужасяващо. А в крайна сметка, защо е аварирала фабриката? Както ви казах, не е ясно. Някои твърдят, че става въпрос за саботаж от конкурентна компания, но най-вероятната причина е безхаберие. Според доклад, изготвен след бедствието, условията на работа и мерките за сигурност в предприятието са били силно занижени с цел да се спестят пари. А за това може да се търси отговорност от собственика, американския бизнесмен Уорън Андерсън.
В интерес на истината, той е съден за катастрофата, но богаташите имат добри адвокати. За разлика от хилядите жертви, умряли по ужасяващ начин, Андерсън почина на 92 годишна възраст в Флорида. Този път няма хепи-енд. Номер 8. Deepwater Horizon. Най-голямата екологична катастрофа в историята се случи преди 11 години в Мексиканския залив. На 40 км от брега на Луизиана, сондата Deepwater Horizon дълбае океанското дъно, помпайки нефт към повърхността. В 9 часа и 45 минути сутринта на 20 април 2010 мощен тътен разтърсва многотонната конструкция. В сондажната тръба се образува огромно налягане, вследствие на което всичко избухва в пламъци. 36 часа огнеборни кораби се опитват да изгасят огъня, но накрая конструкцията не издържа и сондата рухва, потъвайки към дъното на океана. 17 души са тежко ранени, 11 губят живота си, но огромната катастрофа тепърва предстои. Вследствие на експлозията, от сондажната тръба започва да тече суров петрол на дълбочина 1,5 км под повърхността. Крехките океански екосистеми от водорасли и бактерии са унищожени. Стотици делфини и китове умират в петролните петна, както и хиляди морски костенурки. За 152 дни преди течовете да бъдат спряни, в океана изтичат 473 милиона литра петрол. Собственикът на Deepwater Horizon British Petroleum е осъден да изплати щетите, които възлизат на $20.8 милиарда. Но за съжаление никакви пари не могат да поправят случилото се. 1700 км от крайбрежието на САЩ е потънало в нефт. Стотици крайбрежни градове търпят финансови загуби, а хиляди птици, риби и бозайници губят животите си в лепкавото черно злато. И въпреки това, има едно бедствие, което е много по-страшно. Останете до края, за да чуете кое е то. Номер 7. Портите на ада в Туркменистан. Гледката към това място прилича на сцена от древногръцката митология. Сякаш човек е застанал на входа на царството на Хадес и се взира във вечните огньове на ада. Но колкото и митичен вид да има мястото, произходът му е съвсем човешки. През 1971 съветски геолози извършват сондаж на мястото в търсене на залежи от нефт. Както дълбаят, се натъкват на подземна кухина. Земята под сондата се срутва и цялото оборудване пада на дъното на образувалия се кратер. За щастие жертви няма, но има нещо много по-опасно. Метанов газ, който започва да се освобождава в атмосферата. А метанът, както знаете, е силно отровен. За да се справят с проблема, съветските учени взимат решение да запалят кратера. Те са убедени, че по този начин, в рамките на седмица, метанът ще изгори и ще могат да продължат безопасно работата си. Речено, сторено. Но огънят, който запалили, горял малко по-дълго от една седмица. Всъщност, точно 50 години. Поради факта, че сметките на учените излезли леко грешни, вече половин век в атмосферата се отделят токсични газове, които са опасни не само за живеещите наблизо хора, но и за глобалното затопляне и озоновия слой на планетата. На няколко пъти са правени опити да се потуши пожара, но всички са излезли неуспешни. Ето едно доказателство, че когато съветски учени правят нещо, то издържа дълго време. Номер 6 е гробището. Навсякъде около нас има електроника, на която сме свикнали да не обръщаме внимание. Например, телефонът, който е в ръцете ви в този момент. Сигурна съм, че си спомняте деня, в който сте се здобили с него, но знаете ли какво ще се случи, когато той умре? Най-вероятно, устройството ви ще попадне на място като това. Кадрите, които виждате, са от най-голямото гробище за електроника на света. То се намира в град Гуил в Китай, а площта му е 52 квадратни километра. В него общо 60 000 работници работят на 3 смени, за да рециклират 15 000 тона електронен буклук на ден. Целта е да извадят от старата електроника ценните метали, както и редки
редки химични елементи и изотопи. Хората, които вършат това, работят в ужасни хигиенни и здравни условия. Но тяхната лична драма е само част от катастрофата, която това гробище предизвиква. Ненужните части от устройството, като платки, дисплеи и батерии, се изхвърлят в реките на града, където те пускат токсични вещества. В резултат на това, водата в Гую е отровна, а почвата е неспособна да произвежда каквато и да било реколта. Целият град мирише на горяща пластмаса, а децата се раждат с завишено количество олово в тялото и вродени заболявания. Районът е на първо място в Китай по брой спонтанни аборти, а нивото на замърсяване на въздуха с тежки метали е между 5 и 8 пъти над нормата. От 2007 година насам се правят плахи опити за ограничаване на замърсяването от електронното гробище в Гую, но има още много вода да изтече преди проблемът да бъде решен. И нека се надяваме тази вода да не е токсична. Номер 5. Великият смок. Уточнение за феновете на фентъзито, като мен. Не става дума за драконът Великият смок от романите на Толкин, а за нещо друго, но не по-малко смъртоносно. Ако ви попитам, коя европейска столица е най-известна с мъглите си, вие единодушно ще напишете в коментарите Лондон. Да, британската столица се слави със своята мрачно-загадъчна атмосфера, породена в голяма степен от честите дъждове и гъсти мъгли. И точно по тази причина, когато през 1952 паднала една подобна мъгла, хората не се притеснили особено, а трябвало, защото това не било обичайно явление. На 4 декември мощен антициклон обхваща Лондон, в резултат на което настъпва пълно безветрие. Застоялият се въздух бил много студен, което накарало хората да горят повече дърва и въглища, за да стоплят домовете си. А дървата и въглищата имат един много лош навик – отделят дим. Като добавим към това автобусите и множеството фабрики, се досещате на какво е заприличал града. Огромна сива картинка, изпълнена с дим, сажди и серен диоксид. Въздухът на Лондон се превърнал в отрова. Между 5 и 9 декември, в резултат на белодробни и сърдечни проблеми, загиват 4000 души, а през следващите месеци те се удвояват, някои казват, че броят им даже е станал 3 пъти по-голям. Великият смок на Лондон и до ден днешен е най-голямото въздушно замърсяване в историята на Великобритания, а можеше и да не се случи. Просто ако хората използваха други източници на енергия вместо твърди горива. Природата явно си отмъщава за това, което и причиняваме. Номер 4. Болест на Минамата. Повечето бедствия в тази класация са се случили внезапно и за щастие са били краткотрайни. Катастрофата, за която сега ще ви разкажа обаче, е продължила цели 36 години. През 1956 година в град Минамата, Япония, започва да се случва нещо странно. Много деца от града се разболяват от мистериозна болест, а симптомите са плашещи. Загуба на периферно зрение, загуба на речта, слухови увреждания, парализа на краката и силно треперене на ръцете. В отделни случаи има и изпаднали в кома и дори загубили живота си деца и възрастни. Но не само хората били засегнати от мистериозната болест. Птици падали от небето, мъртва риба плавала по водата, котките в града получавали конвулсии и умирали. Въобще, истинска сцена от зомби-апокалипсис. Започнало разследване, което в крайна сметка открило източника на болестта. Фабриката Chiso Corporation, намираща се в близост до града, използвала за работата си живак. Когато отровният метал вече не бил нужен, от Chiso се отървавали от него, като го изхвърляли в близките реки. Реките се вливали в морето, където живакът влизал в телата на рибите, мекотелите и водораслите. Хората и животните ядяли отровните риби и морски дарове и също получавали живачно натравяне. Това безумие продължило от 1932 до 1968 година. А за този период, освен стотиците хиляди животни и риби, живота си загубили 2265 души. Пострадали са 10 000, а обезщетенията възлизат на 86 милиона долара. Преди да прочета за тази история, си мислех, че в Япония не се случват такива безумия. Но явно човешката глупост и алчност не знаят граници. Номер 3. Бейрут.
Това потресаващо бедствие се случи едва миналата година и наистина шокира света. На 4 август 2020 световните медии разпространяват видео, което сякаш е излязло от високобюджетен екшен филм. На кадрите, заснети с телефон, се вижда склад на Бейрутското пристанище, от който се издига черен дим. Няколко секунди по-късно сградата избухва, а мощна ударна вълна помита всичко около пристанището, събаряйки и автора на видеото. Кадрите наистина са апокалиптични, каквито са и последиците от взрива. 207 души са убити, 6500 са ранени, 300 000 остават без домове, а щетите са оценени на 12 милиарда долара. Експлозията е била толкова силна, че е регистрирана като земетресение с магнитуд 3,3 по скалата на Рихтер. А причината? Тотално безхаберие на ливанските власти. 6 години преди трагедията, кораб, превозващ 2750 тона амониев нитрат, бил конфискуван, а товарът пренесен в склада на пристанището. Амониевият нитрат има много приложения и свойства, но и един огромен недостатък. Лесно запалиме. По тази причина съхранението му е трудно и изисква специални условия, които не са били на лице. Предполага се, че заварачни работи в склада са предизвикали пожар. Огънят е стигнал до амониевия нитрат, който експлодира със сила 1155 тона тротилов еквивалент. Да, 2020 наистина беше година на трагедии и шокиращи събития. Пожелавам ви 2021 да е точно обратното. Номер 2. Чернобил. Тази класация нямаше да е пълна без най-голямата ядрена авария в света. И това е номер 2. Смятайте какво ще бъде номер 1. На 26 април 1986 година в атомната електроцентрала Ленин, близо до град Чернобил, се провежда планирано учение. Той има за цел да симулира внезапно спиране на четвърти реактор и да тества самозахранващата система на централата. За целта инженерите решават да намалят мощността на реактора от 3200 мегавата на 1000 мегавата. Това обаче отключва поредица от нежелани събития. Първо, в реактора започва да се натрупва елементът ксенон-135. Мощността пада прекалено много, инженерите опитват да спрат ръчно реактора, като вкарват в него контролните графитени пръти и мощността скача с 10 пъти над нормата. Това води до масивна експлозия, успяла да изхвърли капака на реактора, тежащ 1000 тона. Заради огромната освободена енергия избухва пожар, който нагрява някой от отломките до 1200 градуса по Целзий, а това разнася огромен радиоактивен облак в атмосферата. 31 души умират незабавно, а радиацията се разпростира над големи части от Централна и Западна Европа, както и над Русия и Балканите. Какви са последиците? Освен десетките хиляди изселени жители на Чернобил и района, се смята, че косвените жертви вследствие на радиацията са между 4 и 27 хиляди души. Учените все още не могат да достигнат до съгласие, но се смята, че близо 200 хиляди души са били засегнати от аварията. Но докато при аварията в Чернобил цифрите са спорни, бедствието, за което сега ще чуете, безспорно е разрушително. Номер 1. Банцяо. Тази катастрофа просто трябваше да е номер 1. Но въпреки огромните й мащаби, в България не знае много за нея, затова гледайте внимателно. В началото на 50-те години в Китай започва мащабна програма за индустриализация на страната. Част от нея е строежът на стотици язовири, които трябвало да произвеждат електроенергия и да предотвратяват наводнения. За съжаление, когато строиш толкова много за толкова кратко време, качеството и безопасността неизбежно страдат. И така стигаме до 8 август 1975. Тогава Китай е в центъра на урагана Нина. Дни наред над страната се изсипват огромни количества дъжд, а нискокачествените язовири просто не са проектирани да издържат на толкова вода. И така, в 1 часа на 8 август стената на язовир Банцяо се пропуква. Милиони кубични литри вода образуват цунами с височина 7 метра и ширина 9 километра.
Вълната помита всичко по пътя си, като първи е град Дао Вен Ченг, чието 10 000 жители умират до един. Още 61 язовира от мрежата се пропукват и за няколко дни това води до тези смайващи цифри. Жертвите са 220 000 души, сред които 145 000 починали от болести вследствие на наводненията. 6,8 милиона къщи са унищожени. 12 000 квадратни километра земеделска земя са наводнени, а засегнатите хора са над 10 милиона. Звучи изумително, но китайското правителство успява да потули случая благодарение на желязната си хватка върху свободата на словото. Светът разбира за мащаба на трагедията едва през 2005 и случаят Бан Цяо оглавява всички класации за най-тежки инженерни катастрофи в историята. Но сега ще завършим позитивно, по традиция, и ще ви разкажем за едно от изборът на Бухлю – инженерни постижения. В изборът на Бухлю вместо за китайско инженерно бедствие, реших да ви разкажа за китайско инженерно чудо. Това е най-дългия мост в света, който се казва Данянг Кушан. Неговата дължина е смайващите 169 км. Широк е 200 метра, а функцията му е да превозва влакове между някои от най-натоварените икономически точки на страната. Мостът транспортира въпросните влакове през едни от най-красивите гледки в Китай, като има и секция от 9 км, която минава над открита вода, по-точно над езерото Янгченг. Това инженерно чудо е пуснато в експлоатация през 2011 година. По него са работили няколко десетки хиляди души, а стойността му е 8,5 милиарда долара. Но това е само едно инженерно чудо. По света има милиони такива и са кое от кое по-смайващи. Затова, ако искате специално видео за инженерните чудеса на света, пишете долу в коментарите. Ето тук можете да се абонирате. Ето тук може да гледате някое друго видео. А тук може да си купите от нашия мърч и нашите книги. Това е Християна. Това е Вайло. Там е Ерика, Алекс монтира. Ние сме IDBG. И не забравяйте, яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.